Здравейте! Вие сте с HG Sofia TV. Аз съм Теди, а ето и поредните ни предложения, които може да посетите тази седмица. Обратен гард. Филм на режисьора Антуан Фукуа вече в българските киносалони. Номинираният за Оскар Джейк Джиленхол се преобразява до неузнаваемост, за да изиграе ролята си. Сред останалите звезди във филма са Рита Ора и всеизвестният почитател на бокса 50 Cent. Фукуа споделя: до сега не сте гледали боксьорски филм, заснет по този начин. Ще видите отблизо удари и кръв. Затова подготвях Джейк. Казвах му, ще го гледаме как се бие. Възгледите на един учител за народното творчество е постановка, която от години препълва театрите и която задължително трябва да гледате. Темата е свързана с преоткриването на народното творчество и широкото му прилагане в ежедневието за подобряване на здравето, работоспособността, общуването и почивката на хората. Камен Донев представя съдържанието си през призмата на комичното и трагичното, с много танци, скетчове и истории. На 16 септември от 19 часа. Театър Българска армия. Благодаря ви, че бяхте с нас. Останете с програмата на HD Sofia TV.